И така откъс, който ще чуем, е от Евангелието според Йоан, 3 глава от 1 до 17 стих. Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при него през нощта и му каза: Рави, знаем, че си учител, дошъл от Бога, защото никой не може да върши тези знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исусът в отговор му каза: Истина, истина ти казвам. Ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Никодим му каза: Как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам. Ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти казах, трябва да се родите отново. Вятърът духа, където си иска и чуваш шума му, не знаеш откъде идва и на къде отива. Така е всеки, който се е родил от духа. Никодим в отговор му каза: Как може да бъде това? Исус му отговори и каза: Ти си Израилев учител и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам, ние говорим това, което знаем и свидетелстваме за това, което сме видели. Но вие не приемате нашето свидетелство. Ако ви казват земните работи и не вярвате, как ще повярвате, ако ви кажа небесните? И никой не е възлязал на небето, освен този, който е слязал от небето, човешкият син, който е на небето. И както Моисей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син, че всеки, който вярва в него, да не погине, а да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, а да има вечен живот. Понеже Бог ни изпрати сина си на света, за да изсъди света, а за да бъде светът спасен чрез него. Това е Божието слово за нас, Божиите люди. Слава Богу! Нека да вземем местата си. Скъпи брати и сестри, според църковния календар днес е неделята на Светата Троица. И мнозина съвременни християни днес се питат каква изобщо е ползата от това учение. И съвременните християни сме изключително прагматични, но всичко търсим ползата. И то такава, каквато сме свикнали да имаме в ежедневния си живот. Какво ме ползва, че Бог е Троица? С какво това помага моята вяра, на моето разбиране за Бога, по какъв начин това изобщо може да повлияе на моя християнски живот и да промени неговия облик. Истината е всъщност много проста. И отговорът е много прост. Ако Бог не беше Троица, нищо от това, което вършим днес, нямаше да бъде възможно. Ако Бог не беше Троица, нямаше да можем с такава радост, която не би могла да се опише с думи, всеки път да тържествуваме в сърцата си, когато чуем тези думи, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Бог спасява света. Бог спасява човека именно защото е любов. Бог спасява света, спасява човека и желае да направи човека съпричастен на своя божествен живот именно защото е троичен.
Богът, в който ние вярваме, не е някакво застинало съществуване. Не е някакъв невъзмутим покой. Някаква абсолютна неподвижност. Някаква статичност. Понякога ние християните рисуваме подобни картини, но те нямат нищо общо с библейското свидетелство за Бога. Спомнете си какво чу от горящия, но не изгарящ храст Моисей, когато запита: а какво да кажа на моите братя? Кой е този, който ме праща? Какво отговори Бог от горящия, но не изгарящ храст? Каза: аз съм този, който съм, или аз съм вечно съществуващия. Така Бог определи себе си, не по някакъв друг начин. Той определи себе си именно като съществуващ, като живеещ, като обитаващ, ако щете. Защото в Бога, а не някъде другаде, се намира пълнотата на живота. А животът, както и ние самите знаем от собствения си, макар и ограничен опит, живота е движение, живота е динамика, живота е явяване, живота също така е откровение. И ние не бива да се учудваме, когато разгръщаме свещеното писание на Стария Завет и в него откриваме божествени имена, които изразяват именно този динамичен характер на божественото съществуване. Отваряме книгата Изход и виждаме, че Бог е сравнен с огън. Отваряме книгата на пророк Иеремия и виждаме динамиката на божественото съществуване, представена чрез движението и шума на много води. Отваряме книгата Витие и виждаме същата тази динамика, представена чрез силата и движението на вятъра. Някои от отците на църквата, когато са разгръщали библейската книга Песен на песните, книга, която свидетелства за търсенето на възлюбения, който като че ли непрестанно се изплъзва на тази, която го търси, са мислили за образността на тази книга като представяща нещо много по-възвишено. Представяща този постоянен, неудовлетворен стремеж на душата към Бог, който като че ли вечно и убягва. Защото ние не бихме могли напълно да го постигнем. Душата като че ли непрекъснато търси Бога, но едва го намира и отново го изгубва, отново се опитва да го постигне, но не може да го постигне. Опитва се да го вмести и да го обхване, но това е невъзможно. Ето казва един богослов, като че ли той се движи с голяма скорост. Такава, която винаги превъзхожда и нашите сили, и нашите възможности, и всичките наши човешки способности. И това е така, защото Бог не може да бъде постигнат. Бог не може да бъде открит. Бог не може да бъде намерен. Бог е този, който ни се открива. И през цялата човешка история този Бог неизменно се открива на всички нас. Именно като любов. Не е случайно това, че в първото съборно послание на Йоан ние четем именно тези думи. Бог е любов. Но нали няма любов без любим? Защото любовта винаги
предполага съществуването на другия. Когато мислим за любовта, ние не си представяме едно изолирано в себе си същество, което насочва изцяло своята любов към самото себе си. Никоя егоцентрична единица не може да бъде наречена личност в пълния смисъл на думата. И ние човеците осъзнаваме себе си като личности едва когато влизаме в общение с другите. Ние осъзнаваме себе си като личности в най-пълния смисъл на тази дума, в нашето общение с Бога, който ни създаде по образа на своя възлюбен син. Дори в Троицата лицата се осъзнават именно като аз и ти. Спомнете си какво казва Христос според Евангелието, според Йоан 17 глава, например. Както ти, Отче, си в мен, така и аз, казва Той, съм в теб. И пак на същото Евангелие, Той казва, всичко, що има Отец, е Мое. Затова казва, че Духът от Моето ще взема и ще ви възвестява. А в самото начало на това Евангелие ние четем думи, които знаваме твърде добре, но не твърде добре проумяваме. Началото беше Словото и Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. Когато четем този текст и когато срещаме предлога у Бога или при Бога, това в гръцки език без всякакво съмнение подчертава личностния характер на взаимоотношенията между Сина или Словото и Отца. Синът не само се ражда от Отец, той не само съществува у Отца или при Отца, но той е обърнат към Него. Така според библейското свидетелство и според традицията на църквата ние бихме могли да кажем, че всяко от лицата в Троицата е обърнато към другите две лица. И в това непрестанно общение на любовта ние можем да видим единственият истински пример за любов. Защото Бог е Троица, ние изобщо имаме идея за любовта. Защото Бог е Троица, Той изпрати Своя единороден Син, за да погине заради нас и за да не погине нито един от тези, които вярват в Него. Защото Бог е Троица, Той прати Сина Си на света, не за да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. Тази сутрин, когато по обичая си отворих Фейсбук да видя кой какви умотворения и мъдрости е споделил със света, за голямо съжаление попаднах, свое съжаление, попаднах на един отказ, който един млад русенски проповедник е споделил със своите приятели. Един отказ от книгата на Робърт Спроул, Избран от Бога. Отказ, който той споделя очевидно със задоволство. Отказ, който мен лично ме смути изключително много. И аз ще ви го прочета. Ще ви го прочета, за да видим как вие ще почувствате това. Това послание, което претендира да бъде дълбоко християнство, което претендира да показва едно дълбоко уважение към могъществото и величието на Бога. Проблемът се издига, преводът не е достатъчно добър от английски, очевидно, само като започвам, още става ясно. Проблемът се издига, когато стане дума за така наречените изоставени.
Ако някои хора не са избрани за спасение, тогава би изглеждало, че Бог не е толкова любящ и мил към тях. За тях би изглеждало по-добре Бог да не позволява те да бъдат родени. Това наистина може да бъде случай с тях. Но ние трябва да зададем наистина трудния за превръщане въпрос. Има ли въобще някаква причина, поради която праведният Бог да показва любов към създания, които го мразят и са в постоянен бунт срещу Неговия божествен авторитет и святост? Възраженията на философите предполагат, че Бог дължи Неговата любов на грешните създания. Неизказаното предположение на хората е, че Бог е задължен да бъде добър и милостив към всички човеци. Какво всъщност те пренебрегват? Те пренебрегват това, че ако благодатта е задължителна, не е вече благодат. Самата същност на благодатта е, че тя е незаслужена. Бог винаги запазва правото си да има милост над когото иска да покаже милост. Блестящото заключение на този отказ е следното. Единственото нещо, което Бог дължи на хората, е справедливост, но никога милост. За мен лично няма нищо по-стеснително от християни, които изпитват удоволствие от подобни текстове. Няма нищо по-стеснително от хора, които са убедени, че Бог е именно такъв, какъвто пише тук и на много подобни места. Аз не мисля, че възраженията на предполагаемите философи тук са състоятелни. Срещу подобни текстове можем да въздигнем едно много просто възражение. Възражението на Евангелието. Възражението на явлението на Сина Божий в плът на тази земя. Бог не е задължен за нищо и никой не може да задължи Бога за каквото и да е. Бог сам задължава себе си. Напълно доброволно и напълно свободно, именно защото е любов. И когато ние проповядваме тази любов и когато обръщаме своите сърца и умове към тайната на Пресветата Троица, ние правим това не за да отречем могъществото или суверенитета на Бога да върши каквото си ще. Не. Ние се обръщаме към тази тайна с пълната увереност, че този Бог, чието могъщество и суверенитет ние не оспорваме по никакъв начин, е любов. Отец на нашия Господ Исус Христос. Някой, който е направил чрез жертвата на своя син всеки един от нас свой син и своя дъщеря. Защото всички ние сме сънаследници с Христа, както чухме от текста, който беше прочетен от апостолските писания. Когато ние се обръщаме към тайната на триединството и към тайната на това непрестанно общение в любовта, ние се обръщаме към един Бог, който запазва всичкото си могъщество и всичката си сила, която ние бихме могли някога да си представим. И е запазва именно защото е любов, любов, която се отдава напълно свободно. Която е на разположение на целия свят и на всички човеци, без изключение. Между другото, този текст, последната част от този текст от Евангелието според Йоан, беше един от текстовете, около които беше организирана цялата ни годишна конференция. Понеже Бог не е пратил Сина на света, за да съди света. В този смисъл Той не е изпратил и нас на нашата мисия, за да вършим това, но за да бъде светът спасен чрез Него. На този млад проповедник отдолу написах: хубаво е човек да чете повече книжки. А той ми отговори: да, наистина е хубаво и това е една страхотна книжка, която ти препоръчвам да прочетеш. Моят отговор беше съвсем съзнателно: ще се въздържа да я прочета, но иначе ти благодаря за препоръката.
Пак казвам, мога само да съжалявам в сърцето си, да скърбя в сърцето си, че има хора, които наричат себе си християни и намират удоволствие, удовлетворение на своята духовна и мисловна бедност в подобни текстове. Никога не искам да обидя. Но когато в който и да е момент от живота ни, ние си позволим да се усъмним в това, че Бог е любов, нека да сме абсолютно наясни. Проблемът не е в Бога. Проблемът е в нас, в нашата невъзможност да проумеем това, че съществува някой, който обича безрезервно. Че съществува някой, който обича безусловно. Ние сме свикнали да мерим всичко с нашия аршин. И съвсем дръзко си позволяваме да измерим и Бога с него. И тогава, когато се опитваме да го направим, се случва същото като това, за което ви говорих. Той винаги се изплъзва. Защото скоростта, с която той се движи, е твърде голяма и превъзхожда нашите сили и нашите възможности. Бог не може да бъде измерен, не може да бъде претеглен, но може да бъде опитан. И онези, които отворят сърцето си за Неговото благодействие, ще могат да засвидетелстват, че Той наистина е любов. И ако ние знаем да обичаме, ако ние изобщо можем да направим тази стъпка на жертвено себеотдаване заради другите, това е така. Защото Бог е Троица и Неговата благодат продължава да действа в този свят. Навсякъде, без изключение. Доста често, когато говорим за освещението, без което никой човек няма да види лицето на Бога, ние сочваме вниманието си като че ли изключително върху дейността или икономията, както казват богословите на Светия Дух. Но творението, поддържането на цялото творение и спасението, делото на нашето освещение е дело все на триединния Бог. Затова и Христос казва на своите ученици: ако пазите заповедите, заповедите ми, ние ще дойдем при вас и ще направим обиталище във вас. Бог да ни благослови.